този урок от това обучение ще се запознаем с това как да добавяме различни графични елементи в DaVinci Resolve. Програмата притежава вградени такива, но вие можете да използвате и собствени, които предварително сте запазили на компютъра. Добавянето на графични елементи е още един начин вашето видео да стане по-завладяващо за зрителя. Нека започнем. Най-удобният начин за работа с графични елементи е в страницата Edit. Активираме панела Effects, като посочим неговото име от горната лява част на екрана. От списъка с категории отляво се избира Generators. Отдясно се появява списък с различни графични елементи, предлагани от програмата. Някои от тях включват само графики, докато други – графики и текст. С преминаване на показалеца на мишката върху името на графиката може да се види нейната анимация, ако тя има такава. Избираме подходящата и с привличане с ляв бутон на мишката я поставяме върху времевата линия. Някои от графичните елементи, които не запълват целия кадър, притежават прозрачен фон. Това означава, че могат да бъдат използвани върху видео или да бъдат наслагвани върху други елементи от времевата линия. Както знаете, времева линия в DaVinci Resolve работи на пътеки. Тоест, един елемент може да се постави върху друг, които участват в кадъра. Когато се постави елемент с прозрачност над друг елемент, част от долния ще бъде видима. Някои от характеристиките на графичния елемент могат да бъдат променени. Това се прави в секцията Видео на панел Инспектор. Тук в частта Generators са извадени различни характеристики. Така, например, в случая може да се промени цвета на завесата, която се избере, друг цвят в полето за цвят. Някои графични елементи са специално създадени да се използват като преходи между видеокадрите или началните кашове. Те се намират в групата Stinger Transitions. Ето как се използват те. Избираме подходящия. В случая за преход между две видеа избираме Bandwipe. С влачене на мишката го поставяме на пътеката над тази с видеоклиповете, като гледаме неговата среда да съвпадне с разделителната линия между двата клипа. Изпълняваме видеото и виждаме как се прави прехода. Насочваме нашето внимание към панела Инспектор, секцията Видео, където в частта Generator може да направим настройки. Тук можем да променим двата цвята, които ще се използват. Можем да променим и текста, но ако не искаме такъв да се появява, е необходимо да изтрим въведения. Вместо него можем да заредим лого или друга картинка, като активираме опцията Logo/Graphic. С избора на бутона Browse се отваря прозорец, в който избираме файл от компютъра. Сега ще излезем за малко от програмата, за да покажем един сайт, който предлага доста добри графични елементи. Сайтът съдържа готови за използване графични елементи с анимации, като някои от тях са безплатни, а други платени. Той се намира на адрес videoeditorstudio.com. Ако си направите профил за сайта, периодично ще получавате линкове към пакети, които са безплатни за ползване. Но и без абонамент, вие можете да свалите един безплатен пакет като начало. Ето как става това. На входната страница превъртате надолу, докато стигнете до частта Free Starter Pack. Тук въвеждате имейла си в полето и натискате бутона Download. Ще се стартира свалянето на този пакет като един архивен файл. След свалянето му, файлът се разархивира на компютъра. Отваря се в папката на съответната операционна система, щрака се два пъти върху файла Free Starter Pack 2.0 в скоби VES. Програмата DaVinci Resolve трябва да е преди това стартиране. Избира се бутона Install. Ако към пакета има шрифтове в папката Fonts, то те трябва да се инсталират. Ако това не бъде направено, графиките няма да се заредат, тъй като програмата не намира съответния шрифт.
След като пакетът е инсталиран, програмата DaVinci Resolve се влиза в панела с ефекти в категория Toolbox. Оттам се избира подкатегория Titles, след това Video Editor Studio и накрая Free Starter Pack 2.0. Тук графичните елементи са разделени в групи. Избираме групата Infographics, която съдържа анимирани графики. Поставяме избрана графика на пътеката над видеоклип в времевата линия. В панела Inspector в секцията Видео, в частта Icon Fill, в случая се появяват настройки. Примерно в полето Scale се създава процентът. Формата на сърце може да бъде променена с друга, предварително подготвена, която е изчертана само в черен цвят и се запазва в файл с PNG формат. Това става след като се избере бутона Browse. DaVinci Resolve позволява настройките на графичните елементи допълнително да бъдат анимирани. Това става чрез натискане на белият ромб до полето на настройката, която искаме да анимираме. След посочването му той ще стане червен. Това означава, че стойностите са запазени за кадърът, на който се намираме. Преместваме се на друг кадър в същото видео. Променяме стойностите. Програмата автоматично запазва промените за съответния кадър и ще го отбележи променяйки и ромбът става червен. Това бяха някои от начините за добавяне на графики в DaVinci Resolve. Запомнете, използването им помага да направите вашите видеа да изглеждат още по-професионални и разпознаваеми. Благодарим ви, че ги изгледахте този видеоурок.